Слава на Бога! Бъдете благословени, сестри! Ето, че преминаха 2 години, от които ние бяхме призовани в това служение да бъдем едни ходатаи, застъпници за Църквата Христова, за братя и сестри като цяло. И Бог поставяше през това време в устата ни молитви за дадени хора, за дадени ситуации, и ние му благодарим, защото виждаме как Неговия дух се движи в служението и Неговата ръка как се движи. Благодарим за всички тези поставени нужди през тези 2 години и всички отговори, които имахме чрез нашия Господ Исус Христос. Благославям всяка една сестра, защото, мили сестри, неведнъж съм ви го казала, че всяка една е ценна в Божиите очи, защото Словото го казва, че всяка една е един скъпоценен камък пред Бога. Благодаря на Бога, нека наистина да бъдем от тези разумните жени, да бъдем от тези добродетелните жени, както се говори в притчата за добродетелната жена, за да служим на домът си, за да служим на църквата, на място, където сме поставени там, и в това служение, което Бог ни дава като застъпници да бъдем. И знаем, че най-главният и Всевишния и единствен първосвещеник и ходатай е нашия Господ Исус Христос, и нашите прошения са към Него, и Той също се застъпва за нас. Благодарим на Бога за този призив, благодарим на Бога, че Той ни е избрал да му служим, да бъдем едно цяло, и вярвам, че Бог ще разширява. И нека през тази новата година да дойдат още души, да се разширява това служение поради славата на Бог, не заради човека, а наистина да се учим заедно и да възрастем в това служение. Славата е на Бог, пак казвам, защото ние тук не споделяме нещо, което да величае човека, а ние издигаме Бог, как се движи в живота ни, как работи, как влага в сърцата ни, как воюва за нас. Защото Той през това време ни научи да бъдем едни войни, които да бъдем готови за молитва във всяка една ситуация. И както някои от сестрите са споделили как Бог събужда, нали, как Бог върши чудесата си, как казва за кого да се молят. И това е ходатайството. Това е ходатайството. Ние да ходатайстваме, да се застъпваме за някого, който Бог ни посочва. Бог изпълва сърцето ни с тази нужда, за да застанем и да се молим. Благодарим на Бог за всичко това. Искам и аз да ви насърча с едно слово, което е Псалом 84, защото знаем, че Господ е нашата сила и ние ще го благославяме. Той е нашата крепост, казва Словото Божие, нашия щит и нашия рог на спасението ни. О, халелуя! Когато казваме рог на спасението ми, когато този рог затръби и се чуе гласът му, непременно идва победа в живота ни. Славен и достоен Бог имаме, мили сестри, всемогъщ Бог имаме. Той наистина е нашето прибежище, Той е нашата сила и нашата крепост в живота, във всичко. И ние с доверие ходим в Него и с вяра. Искам 84-ти псалом да споделя, който казва: колко са мили Твоите обиталища, Господи на силите, копне и даже примира душата ми за даровете Господни. Сърцето ми и плътта ми радостно вика към живия Бог. Дори в ръбчето си намира жилище и лястовицата гнездо за себе си, където слага пиленцата си пред Твоите олтари. Господи на силите, Царю мой и Боже мой, блажен е онзи, който живее в домът. Те всякога ще хвалят. Блаженни онези човеци, чието сила е в Тебе, чието сърце са пътищата към Твоя дом, минаващи през долината на плача, те я пребобръщат в място на извори и есенният дъжд я покрива с благословение. Те отиват от сила в сила, всеки от тях се явява пред Бога в Сион. Господи, блаженни
Боже, на силите, послушай молитвата ми, преклони ухото си, Боже Яков, Боже, щит наш, виж и погледни в лицето на Твоя помазаник, защото един ден в Твоите дворови са по-желателни от 1000 дни. Предпочел бих да стоя на прага в домът на моя Бог, отколкото да живея в шатрите на нечестието, защото Господ, Бог е слънце и щит. Господ ще даде благодат и слава. Няма да лиши от добро ходещите в непорочност. Господ на силите, блажен онзи човек, който се уповава на Господа. Амин. Бъдете Бог. Слава на Бога, мили сестрички! Тъй като днес имаме повод, правиме 2 годинки от нашата група Ходатаи с пастори от църква Канара, което благодариме на Бога и отдаваме Неговата слава за това, че така се сгрупирахме и се сработихме с доста сестри. Благодариме на Бога за всяко чудо, което Бог прави през годините, откакто сме заедно. Благодариме на Бога, че Бог чува молитвите ни, че отговаря на молитвите ни. Благодариме на Бога за чудесата и знаменията, които се случват. Благодарим на Бога, че Бог изпълва сестрите ми с дарби и таланти, за това, че доста от тях ги беше срам да се молят, вече се молят. Бог ни научи да постиме повече. Бог ни научи на много неща, издига ни просто на високо, за да му служиме с дух и истина, и ние му благодариме за групата ни. Благодариме на Бог за сестра Станка, която Бог я помаза и я издигна на високо, която е нашата ръководителка, която Бог чрез нея освобождава слово и върши чудеса и знамения. Бог. Благодариме на Бог, че за това, че ни изпълва с духът си, че върши чудеса и знамения и най-вече, че чува молитвите ни и отговаря на молитвите ни. Казвам честита 2 годишнина, честит рожден ден всички мои сестрички, и както се добавихме и тази година имаме нови, нека през следващата година да сме още повече, да влеземе в Zoom, да може повече и повече да се събираме, да се обножаваме и Бог чрез нас, ходатаите, да спасява семействата ни, другарите ни, децата ни. Нека Бог да чуе молитвите ни, както ходатайстваме една за друга, както ходатайстваме за България, за близки и нужди. Нека Бог да ни чува винаги все така и да отговаря на молитвите ни. Бъдете благословени! Обичам ви всички мои сестрички. Честит рожден ден! Слава на Бога, мили сестри! Включвам се да ви поздравя относно 2 годинки от създаването на група Канара, за което благодарим на Бога за Неговото помазание, за Неговото присъствие, за увереността, която ни дава в сърцата, че Той е с нас и слуша молитвите ни. Благодаря за всяка една от вас, че се молите един за друг, че ходатайствате за семействата, за служителите, за братя и сестри, и вярвам, че Бог чува молитвите ни. Благодаря на Бог за това време, което имах тази привилегия да съм част от група Канара, и сърцето ми е радостно, че имам такива сестри. Сестри, които са верни, сестри, които обичат и са готови да се молят по всяко време, да ходатайстват пред Бога за всяка една от нас. Искам да ви поздравя с Псалом 92:12. Праведният ще цъфти като палма, ще расте като кедър в Ливан. Насадени в дома Господен ще цъфтят в дворовете на нашия Бог. Ще бъдат плодоносни и в дълбока старост. Ще бъдат сочни и зелени, за да възвестят, че е праведен Господ, моята Канара, у когото няма неправда. Амин. Бъдете изобилно благословени. Честит рожден ден, сестри в група Канара. Аз благодаря на нашия жив Бог, че може да му послужиме и да го хвалиме. Благодарим на тази група, която от 2 години съществува, и благодарим на сестра Станка, която ни поддържа в пости молитви и всяка една молитва беше чута от Бога. Благодаря ви, сестри, за всичко. Обичам ви. Втори рожден ден група Канара.
Бъдете благословени, винаги дъщери на Бога, все така смело напред с Божия план. Да благодарим на група Канара за всичко, което направи до сега за нас, за молитвите, които имахме винаги в нужда и ни се направиха вътре в групата и Бог ни помогна. Нека бъдем скъпоценни в Божиите очи, нека да сме дъщери на Бога, нека да сме царски дъщери, дъщери на вяра, да сме винаги обгърнати, прегърнати от Бог, както тук. Ето това е скъпоценна дъщеря. Бог ни обгръща със своята любов, със своята грижа. През тези 2 години Бог много чудеса ни направи в групата, много изцеления, много неща. Благодариме на Бог, благодариме и на групата. Бъдете благословени и ви пожелавам за напред още по-силна вяра на всички. Втори рожден ден група Канара. Благодаря на моите сестри, че ви имам. Благодаря за това, че сме сестри войни във вярата. Всяка година молитвите ни все повече са чути и все повече имаме отговори. Благодаря ви, че ви имам. Благодаря ви за всяка една молитва. Нека Бог да ви благослови. Обичам. Честит втори рожден ден група Канара. Бъдете благословени, мили сестрички. Искам да благодаря на Бога за тази група, че имам тази привилегия да бъда в тази група. Славата е на Господа, че наистина Бог през това време извършва чудеса в животите ни. Най-вече за духовния ни растеж. Научихме се да се молим, как да искаме от Бога, научихме се да постим, научихме се на много неща. Благодаря на Бога за това. Бъдете благословени. Честита 2 годишнина от създаването на нашата малка група Канара. Благодаря на Бог за моите скъпоценни сестри във вяра, с които ме събра. Благодаря за всичката благодат, която ми даде през 2024 година в израстване по пътя на Господ Исус Христос. Благодаря за всичката благодат и милост, която ще ми даде и през новата 2025 година. Пожелавам на цялата ми групичка, на всяка моя сестричка, небесните благословения да слязат върху нас и домовете ни и да видим Божиите чудеса за слава на нашия Господ Исус Христос. Обичам ви, мили мои сестрички, във вяра. Нашата празник 2 годишна от групата, създанието на Канара. Наистина, вярата на идея на Канара. Който да дойде, нищо да не памня. Ние да сме нашите нозе на Канара. Наистина благодаря на Бога, че е създал тази група, че ние малко сме, Бог много неща върши в групата ни. Аз благодаря на Бога, научаваме наистина много неща, взимаме много неща, да сме изпълнители. Наистина благодаря на Бога и върши много неща нашите домове. Благодаря на Бога, че тази Канара създал. Бог влага на страстанка сърцето да имаме такава група. Наистина благодаря на Бога. 2 годишната на група Канара. Благодаря на моя Бог, че ме срещна моя Бог с такава прекрасна група. Благодаря на моя Бог, че толкова много работи Бог с сестра Таничка. Бъдете изобилно благословени, сестрички. Много ви обичам. Цялата слава е на нашия жив Бог. Слава на Бога. Включвам се да поздравя нашата малка група по случай 2 години от създаването й. Аз благодаря на Бог за всяка една от тях, че Бог дава победи в нашите молитви и в нашите постове. Също така искам да благодаря и за сестра Станка, че Бог я употребява да ни води през правия път. Аз благодаря на моя Бог, защото Бог работи в нас и ни прави по-силни в Него. Така също искам и да благодаря за внучката ми Алисия, че тя не можеше да говори,
но благодаря на нашата малка група, че те постеха и се молихме взаимно, тя почна да проговори. Отдавам славата на моя Бог. Амин. Честит рожден ден на група Канара, честит рожден ден на всяка една сестра, честит рожден ден на основателката на група Канара, сестра Станка. Обичаме те и те благославяме за това, което правиш с Бог, това, което правиш чрез Бог. Благославяме годините на живота ти. Нека ти се прибавят години и нека ти се прибави живот в годините ти в името на Исус. И не какъв и да е живота, Божия зои живот, Божията зои любов, Божията агапе любов. Благодариме на Бог, че група Канара вече е на 2 години. Благодаря на Бог за това прохождащо служение. Благодаря на Бог за всяка една, която е поименно извикана в тази група. Благодаря на Бог, че както детето е на 2 години и вече може да се храни, може да ходи, може да говори, така и група Канара вече проходи. Храни се, прохожда, говори. Благодариме на Бог за всичко, което прави, ще направи в и чрез животите ни тук на тази земя. Благославям ви, сестри. Благославям ви в името на Исус. Нека дрехите ви да бъдат винаги светли и никога да не липсва помазание от главата ви в името на Исус. Покрити сме в боя. Облечени сме в Божието всеоръжие. Коня се приготвя за боя, но победата е от Господа. Благодаря на Бог за всяка една победа, за всяко едно изцеление, за всяко едно освобождение. Благодаря на Бог за всяко едно снабдяване. Бог е верен. Търсете го, приближавайте се повече и повече към Него и Той ще се приближава до вас. Шалом! Честит рожден ден! 2 години от създаването на група Канара. Искам да благодаря на Бог, че имам такива мили сестри. Нека Бог ни изпълва сърцата с повече вяра и любов. Искам да благодаря на нашата сестричка Таничка, която ни водещата. Нека бъде благословена, нека Божият дух се излива все повече върху нея и нейното семейство. Бъдете благословени, обичам ви. Здравейте! Благодаря на Бога за нашата група, за група Канара. Честит рожден ден! Нека цялата група да бъдат благословени, да израснат все повече и повече. Също Бог да употреби всяка една от нас в мощното име на Исус. Благодарим на Бога, че чрез моите сестри в група Канара ние се назидаваме и служим на нашия жив Бог. Благодаря на сестра Станка, че води тази група. Нека Бог да я употреби повече и повече в дело и в служения. Благодарим на всички сестри, обичам ви и ви благославям в името на Исус, нашия Господ. Амин. Честит рожден ден на група Ходатай. Благодаря на Бог, че ме събра с сестрите да славим величаем името Му. Благодаря, че ни чувам молитвите ни. Благодаря на Бог, че е до нас и не ни изоставя. Благодаря и на сестрите, че много се покрепваме в молитвите. Добър вечер на група Канара. Благодаря на Господ, че съм в тази група, която чества своята годишнина от събирането на тази група. Благословено да бъде цялата група, защото всички сме Божии чада. Благодаря на Господ, че съм в тази група, че Господ ни е събрал от 4 краища на света в тази група прекрасна, която Господ е благословил, която Господ ни даде такава любов една между друга, с голяма радост и любов, с отворено сърце, които всички се обичаме. Благодаря на Божията любов, която изникна между нас. Макар и ние, кръвни сестри, ние сме Божии чада. Ние сме Божии дъщери, защото Господ ни е осиновил. Благодаря на Бога. И чествам, искам да благословя
тази група, защото тази група е избрана от Бога. Защото тази група Господ е сътворил свои избрани чада, свои избрани дъщери, които да участваме всичките в тази група. Благодаря на група Канара, защото тя е благословена от Бог. Защото има между нас и ходотай, има и славители, и хвалители на Бога, има всякакви Бог, които обича и ги събра всичките в едно. Аз мога да кажа за себе си това, което след като много преживяванията, които съм изживяла в живота си, и последното, неотдавна, моята дъщеричка след като почина, бях много разстроена и бях не на себе си. Не бях в Божия път. Бях спряла да участвам във всякакви групи и във всякакви молитвени събирания. Но благодаря на Господ, Господ ми събра, Господ ми докосна, Господ ми прибра пак в кошарата си. След което аз пак тръгнах напред и започнах да славя и да хваля на Бога. Господ утеши мъката ми, Господ ми даде сили, даде ми изцеление, духом и тялом. Благовествам и хваля Бога, който е жив спасител за мен и за моя дом. Благодаря на Господ, че предпази малката ми дъщеря от катастрофа, за което съм много благодарна, защото два смъртта Господ знае, че не можем да понесем в самите себе си, защото Господ ни дава толкова, колкото можем да носим. Благодаря на Господ.